Здравейте! Това е Digital News, а аз съм Лариса Иванова, видео и социал медиа маркетинг менеджер на Serpact. В това видео ще засегнем теми от света на дигиталният маркетинг, като SEO, PPC, социал медиа, e-commerce, web development, хостинг и евенти. За всички, които ще слушат дигиталните новини през подкаста, всички линкове, които оставям в описанието тук, можете да откриете в YouTube каналът на Serpact. Благодарим и на спонсорите на Digital News, Extensa, 24 часа, Serpact, DigitalAid, Българска e-commerce асоциация и Scala Hosting. Нека първо видим какво се случи в света на търсачките през последният един месец. Search Console промени отчитането на структурирани данни за събития. Search Console промени начина, по който оценява и отчита грешки в структурираните данни за събития. В резултат на това може да видите малки увеличения в броя на събитията и проблемите, отчетени за собствеността ви, както и в промяна на тежестта на някои проблеми от грешки до предупреждения. По-конкретно, Search Console вече открива обекти на събития на всички нива на иерархията, а не само на основно ниво. И грешките в препоръчените свойства вече не са маркирани като грешки, а като предупреждения. Мари Хейнс с нова, изключително любопитна статия относно Disavow Tool през 2021 година. Доктор Мари Хейнс поделя мислите си дали има полза от използването на Disavow Tool в един супер пълен гайд. Ще видите как примерните връзки, които Google изпраща след неуспешна заявка за преразглеждане, се различават драстично от преди. Много от примерните връзки, показани в статията, са свързани, за които се смята, че бихте могли да помислите за Lighthat. Статията завършва с насочващи съвети на Хайнс за това, кои сайтове могат да се възползват от използването на Disavow Tool през 2021 година. Повече информация ще видите на този линк долу в описанието. Джон Мюлер възобновява личният си блог. Още през 2004 година Джон Мюлер стартира личния си блог, докато беше собственик на малка компания за маркетинг и разработки. През 2007 година се присъедини към Google и от тогава блогването му се забави и блогът някак стана на заден план. Сега новината е, че Джон възобнови личния си блог и ще можете да го откриете на оригиналният му домейн johnmew.com. Блогът му е статично генериран и използва Hugo Framework. Сега ще следим с нетърпение новите попълнения в блога на Мюлер, а до тогава можете да разгледате и самия блог на този линк долу в описанието. Schema.org стартира своя инструмент за валидиране на маркиране на схеми. Инструментът вече е официално преместен на Schema.org и можете да го намерите в validator.schema.org. Google първоначално пусна инструмента за тестване на структурирани данни през 2015 година. През 2017 те пуснаха инструмента за тестване на богати резултати и той излезе от бета-версия през 2020. Когато излезе от бета-версия, Google заяви, че ще го премахне изцяло, което от своя страна доведе до много негативни реакции в общността, защото очевидно хората използваха инструмента доста. А сега този ход бележи официалното преместване на този стар инструмент от Google към Schema.org. Какво е новото, можете да откриете на този линк долу в описанието. Google Analytics вече ще следи данни без cookies. С или без бисквитки, Google Analytics скоро ще може да събира данни с помощта на Machine Learning. Това е част от най-скорошните актуализации, които Google ще пусне. Това ще е от съществена помощ за собствениците на сайтове и рекламодателите, които ще могат да получават релевантни данни, дори без наличието на cookies. Новите безопасни от към поверителност методи за проследяване не използват придобилата противоречива слава технология на Google – FLOC, а разчитат на съгласието за събиране на данни от първо лице и Machine Learning. Тези нови решения са създадени, за да са в полза на маркетолозите в свят с по-малко third-party бисквитки и идентификатори, въвеждайки начина за измерване на конверсиите и способи за придобиване на полезни данни, като същевременно се зачита съгласието на потребителите за целта. Още ще откриете на този линк долу в описанието. Google I.O. 2021, един от най-големите евенти за месец май, се състоя само преди дни. Не се отчаивайте обаче, тъй като Google I.O. 2021 ви дава възможност да разгледате всичко от изминалото събитие, както и да се запознаете с основните моменти на този линк долу в описанието. Google Ads API версия 7.0 вече е на лице. Google пусна версия 7 на API на Google Ads. Това е скок от версия 6.1, която беше пусната на 10 април 2021.
За да използвате функциите на версия 7, ще трябва да настроите своите клиентски библиотеки и клиентски код. Това споделиха от Google. API на Google Ads, който беше надстройка на API на Google AdWords, беше напълно пуснат през септември 2020 година, след като имаше по-ранни грешки, които доведоха до възстановяване на софтуера месеци по-рано. Можете да видите и пълния списък с промените на линка, който ще оставим долу в описанието. Google забранява продажбата и рекламата на цифрови книги в Google Shopping Ads. Google заяви, че от 18 май 2021 година Google вече няма да поддържа рекламирането на цифрови книги в глобален мащаб в Shopping Ads. Това не засяга рекламодателите на други книги, като физически книги или аудиокниги, но ви пречи да рекламирате дигиталните си книги. Google заяви, че това включва PDF файлове, EPUB книги и MOBI формати. Рекламите за пазаруване на дигитални книги няма да бъдат одобрени на ниво оферта, включително тези, които се показват в момента. От Google заявиха, че ако някакви физически книги или аудиокниги не бъдат одобрени поради неправилното им класифициране като цифрови такива, трябва да поискате преглед в Merchant Center. Те все пак смятат, че това ще е доста рядко срещан проблем и ще се справят доста бързо с него, ако се случи. Малко повече по тази информация можете да прочетете на този линк долу в описанието. Клиентското съвпадение на Google Ads вече има и данни на съвпадение в реално време. Google обяви, че ще апдейтнат функцията за съвпадение на клиенти в Google Ads. Сега списъците с клиентски съвпадения могат да ви покажат в реално време процента от вашия списък с клиенти, който може да се използва с Customer Match. Customer Match ви помага да достигнете до персонализирани сегменти на съществуващите си клиенти и да имате възможността да насочите персонализирано съобщение, когато качвате клиентски данни на първи страни, които Google използва, за да съпостави потребителите на Google. Повече ще откриете на този линк долу в описанието. Google временно преустановява възможността за създаване на персонализирани експерименти за Related Search Styles. Google обяви, че от 10 май 2021 година временно преустановява възможността за създаване на персонализирани експерименти за Related Search Styles във вашият акаунт. От Google заявиха, че се надяват да върнат тази функция до началото на юли 2021. Обърнете внимание, че тази промяна не ви пречи да създавате експерименти за други елементи от вашите стилове, например Search Ads, Shopping Ads и други. Повече информация ще видите на този линк долу в описанието. Google Local Updates добавя нови индикатори и актуализации на снимки от посетители. Изглежда, че Google Local тества две нови функции за раздела актуализации за местния бизнес. Първият е индикатор – червена точка, който показва, че има нова актуализация, публикувана за местна компания. Втората е възможността посетителите да публикуват снимки в раздела за актуализации. Вторият бе забелязан от Тришия Клеменс, която също публикува снимка на това в Twitter. Като това, което виждаме е, че тя не просто разглежда актуализации на снимки от посетители, но и има възможността да качи своя такава. Функция история на обажданията в Google My Business сега показва данни за обажданията. Няколко месеца след като демонстрира превю на функция история за обажданията, Google вече показва и действителни данни този отчет. През октомври 2022 Google интегрира функция за история на обажданията в Google My Business. Първоначално данните там бяха празни или в най-добрия случай можеше да се види единствено обобщение на извършени или пропуснати обаждания, инициирани от Google Maps или Google Search. Сега Google започва да показва действителни данни, включително информацията за идентификацията на обаждащия се, като име и телефонен номер, както и датата на обаждането. Тази информация ще бъде достъпна за потребителите за 45 дни назад. Това ще има изключително добра добавена стойност за бизнесите, които ще могат да върнат пропуснато обаждане, ще имат възможността да покажат специално отношение към клиентите си и по този начин да минимизират пропуснатите ползи. Разгледайте още на този линк долу в описанието. Миналият месец излезе първото издание на Instagram Insider, дигитално списание, което показва трендовете в платформата. То се състои от 9 страници, може да се изтегли в PDF и включва топ трендове, много снимки и линкове на създатели от платформата. Освен това, включва съвети и отговори на често задавани въпроси, свързани с платформата. Ще сложим линк в описанието, където ще можете да го изтеглите и вие. Facebook стартира възможност за пазаруване на живо в лайвстрим. Новата поредица се казва Live Shopping Fridays.
В нея избрани търговци ще показват новите си продукти, ще отговарят на въпроси, свързани с продуктите и ще коментират с потребителите на живо. За потребителите това означава, че ще могат да откриват най-новите продукти от любимите си марки и да задават въпроси по време на лайфа. А за бизнесите, лайф шопинг предлага шансове за изграждане на взаимоотношения с клиенти, представяне на ново забавно съдържание, отговаряне на въпроси и, разбира се, повече поръчки чрез Facebook Shops. Това е още един начин за популяризиране на Facebook Shops. В идеалния случай тези стримове ще са полезни за брандовете, за потребителите и за самия Facebook, особено ако започнат да вземат процент от продажбите, например през шоп функционалността. Ще бъде интересно да следим какво се случва и как се ангажира аудиторията с новите лайв стримове. TikTok и неговият напредък към монетизация за създателите. Потенциалът на TikTok расте, затова и за никого не е изненада, че скоро ще има нови начини потребителите да монетизират съдържанието си в платформата. Все пак е важно за TikTok създателите на съдържание да продължават да публикуват в платформата, вместо да избягат към други конкурентни апликации с вече съществуващ модел за монетизация. Ключовият елемент, който ще задържи потребителите в платформата, ще бъде e-commerce функционалност. За момента не е ясно точно какво ще представлява, понеже всичко е в начален стадий, но изглежда, че TikTok са в процес на развиване на инструменти за e-commerce. Вече те са възможност за листинги на продукти на някои бизнеси в профилите в Европа. Повече информация ще видите на този линк долу в описанието. Facebook тества нова опция за предупреждение на потребителите да не споделят статии, които не са чели. От Facebook споделиха, че са започнали да тестват начин за насърчаване на по-информирано споделяне на новинарски статии. Ако искате да споделите връзка към новинарска статия, която не сте отворили, ще покажат директно съобщение, което ви насърчава да я отворите и прочетете преди да споделите с други потребители. Това в идеалния случай ще накара повече хора да помислят преди да споделят статии, без да разбират пълния им контекст. Това може да помогне за намаляване на дезинформацията и тревогата сред потребителите във Facebook. Повече информация ще видите на този линк долу в описанието. Потребителите очакват по-голяма прозрачност и детайлна информация за извършваните от тях транзакции. 77% от участниците в проучването отбелязват, че понякога не могат да разпознаят покупки от историята на транзакциите си. Като за почти един от всеки пет това се случва често. При установяване на неясна транзакция почти 6 от всеки 10 потребители в Европа успяват след време да си припомнят покупката. 6% не предприемат нищо, а останалите търсят разяснение от търговеца. Около 35% търсят разяснение от банката си. Най-голямата част от българите, 57% търсят първото съдействието от страна на банката, а след това се опитват да си припомнят дали са извършили плащането. Тази тенденция се наблюдава и в Гърция, Румъния и Украина. Повече информация ще откриете на този линк долу в описанието. Node.js версия 16. Web-разработчиците са особено развълнувани около обявяването на новата версия на Node.js 16. Node.js сам по себе си е многоплатформена среда за изпълнение на сървърни и мрежови приложения с отворен код. Приложенията се пишат на JavaScript и могат да се изпълняват в Node.js среда на Microsoft, Windows, Linux, macOS и IBM. А нововъведенията включват апгрейд на версия 8 енджина към версия 9, предварително компилирани изпълними файлове за Apple Silicon, както и редица нови API, Stable Timers Promises API, Web Crypto API, Node.js API версия 8 и още много. Повече информация ще видите на този линк в описанието. Bootstrap 5 официално излезе от бета фаза на разработка. Bootstrap 5, най-популярният фронтенд CSS фреймворк, официално излезе от бета фаза. Но въведенията включват изцяло премахнато jQuery като зависимост, премахната поддръжка за стари браузери и подобрения по стилизирането на формуляри. Повече информация ще видите на този линк долу в описанието. Ръководство за кибератаки – фишинг. Какво е фишинг? Как се заражда, какви видове има, как се да се предпазим, както и още много в изключително пълният гайд от Scala Hosting по темата. Ще откриете долу в описанието.
2021 VPS хостинг статистика. Бихте могли да разгледате и статистиката за VPS хостинг през 2021 от Scala Hosting на този линк долу в описанието. Това бяха едни от най-важните новини за последният един месец. Последвайте ни в социалните мрежи, за да следите всички апдейти от Google. Абонирайте се и за канала ни тук, като можете да кликнете и камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качим ново и полезно съдържание. Отново благодарим на спонсорите на Digital News. Това е за сега. Бъдете здрави, пазете се и до скоро!